По принцип това, което е най-важно е да се, след като е бил извън в парк или в други зелени площи, пациентът да се прегледа, защото е много важно, ако случайно е охапан от кърлеж, кърлежа да не престоява. Защото може да зарази, кърлежа може да зарази пациент, когато самия кърлеж е заразен, ако престои повече от 12-24 часа върху охапаното място. Важно е с чисти ръце и с пинцета, без завъртане, плавно, спокойно и без да се притиска самия кърлеж, да се извади и евентуално да се постави в стерилен контейнер и да се изследва, което не е 100% задължително, тъй като изследването се случва с бърз тест. Както знаете, бързите тестове имунохроматографски дават както фалшиво положителни, така и фалшиво отрицателни. И дори да е положителен за лаймска болест кърлежа, да е бил заразен, което са само около 20-30% от кърлежите в природата, той не винаги заразява охапания човек. Дори да се появи по-рано така наречения еритема мигранс или този специфичен обрив с тъмночервена централна част, по-светла периферия. Тези кръгове, както им казват. Кръговете тип билоскулко или както са получили известност. На човешкото тяло му трябва време, за да изработи имуноглобулините, които ние да изследваме с надежни методи. Така че наистина трябва да се изследва 3-4 седмици, след охапването. Ако обрива се е появил по-рано и той е такъв типичен, има анамнеза наистина за охапване от кърлеж, тогава е най-добре да потърси помощ от инфекционист. Не да се самолекува, дори не да отида сам в лабораторията и да каже, ето аз съм се консултирал с ChatGPT или